Добре дошли на годишния концерт на детска вокална група Барбарони и вокално студио M-Voice с ръководител Мария Стойнова. Аз се казвам Виолета и за мен е чест да бъда водеща на днешния концерт. Желая на всички приятни мигове с изпълненията ни и талантите. Песента, която чухте, е по текст и музика на Мария Стойнова. Аранжимент Христо Добрев. Аплодисменти! За да се създаде една песен, трябва да се срещнат идеите на автора на текста, на композитора и на автора на аранжимента. И ако тази песен е за деца, трябва да има много любов към тях. Такава е и следващата авторска песен, която ще чуете. Тя е отличена с трето място за нова детска песен от Международен фестивал Златни искри 2020 година в град Варна. Музика Мария Стойнова и Христо Добрев. Текст Мария Стойнова и Божидарка Божинова. Аранжимент Христо Добрев. Моето куче в изпълнение на Барбароните.